Greenfighter пита господин Василев какво мислите за така нареченото френско предложение. Как си представяте реалната имплементация на договора и протоколите в преговорния процес? Дали реално историческата комисия може да заработи в процеса? Аз мисля, че френското предложение беше изход от една доста трудна ситуация. Как може да заработи то, вече е съвсем друг въпрос. И за съжаление, виждам, че все още много хора в Република Северна Македония, но и в Западна Европа, включително авторитетни журналисти, които познават региона, не разбират или се правят, че не разбират същността на френското предложение. Няма никакво извиване на ръце от страна на България. След приемането на френското предложение, това е рамка на Европейския съюз. От тук нататък цялата история може да протече само по един единствен начин, положителен за Република Северна Македония. А именно българите да бъдат вписани в Конституцията. Не защото България го иска, а защото това е условие на Брюксел. За съжаление обаче, много често в нашия регион и особено между България и Северна Македония, нещата стават по най-лошия възможен начин. Така че един от лошите сценарии е това да не стане сега, Албания да тръгне сама по пътя към Европейския съюз, бъдещото правителство на Мицкоски да приеме тези условия, да се опита да ги предоговори с някакви нови компромиси или отстъпки на България, това да се провали и цялата интеграция на Северна Македония да отиде в кьорсокак. Така че, надявам се, нещата да станат бързо и лесно в полза на гражданите на Република Северна Македония и в полза на цялото общество. Дали историческата комисия ще заработи? Аз мисля, че тя ще заработи в процеса, но нейното политическо значение няма да бъде същото, както до сега. Тя няма да бъде на преден план, тя ще бъде един орган, който ще върви по пътя, по който си е начертал. Но ако някой си мисли, че историческата комисия е вън от процеса, вън от играта, дълбоко се лъже. С една дума. Нещо да кажа още. Виждам още една оглушка. Спазването на договора, подписан между България и Република Северна Македония, преди Преспанския договор с Гърция. Виждам, че много хора в Република Северна Македония и, за съжаление, пак казвам, в Западна Европа, включително, повтарям, журналисти, които разбират региона, казват, че неспазването на договора между двете страни се разбира от само себе си и е част от френското предложение. Това не е вярно. Спазването на договора между Република Северна Македония и България е част от договора и трябва да се спази. Трябва този договор да бъде спазен. Това е, пак повтарям, част от цялата преговорна рамка. Но ако смятаме, че подписан договор въобще няма да се спазва и може да не се спазва, това означава, че въобще не разбираме как функционира Европейския съюз. Пакта sunt servanda, както се казва на латински. Договорите трябва да се спазват. Независимо от това какво ни се иска, какво казваме на вътрешната публика и какво лъжем самите себе си.
И тук стигам до, според мен, сърцевината на проблема, която стои между София и Скопие. Това е състоянието на обществото в Република Северна Македония и може би трябва да поговорим и малко по-подробно за това, дали в някой следващ въпрос, дали специално.